Това видео е инспирирано по-скоро от мои пациентки в кабинета, които ми казват следното нещо. Доктор Дани, аз когато започнах лечението с GLP-1 лекарствата, се надявах да отслабна и да съответно и целулита ми да изчезне. Но те всъщност са забелязали, че отслабват, но целулита се влошава. Когато ги разпитах, то се вижда, че всъщност те използват начина, по който използват лекарствата и съпътстващите им действия. На практика те са логични, че влошават целулита. Какво се случва? Първо, те правят екстремно гладуване, спират да ядат. Няма как да не загубите част първо от мускулната маса, второ губите качество на кожата. Опорната функция е свързана колагена, когато го намалите в кожата, той ще се отпусне кожата. Съответно, когато се загуби еластичността и кожата вече не е с нужната еластичност. Другото нещо е, че всъщност когато все по-често се забелязват, че всъщност те разчитат на лекарство без да се движат и по този начин всъщност всички обменни процеси и така нататък в тези зони се забавят и реално погледнато това на ниво целулит става така, че то е по-зле. Така че ви помоля малко по-умно, когато ползвате GLP лекарства, да не преставате да се храните адекватно като количество и съответно и като качество и съотношение на нутриентите и също така да отчетете факта, че би трябвало да тренирате и да използвате мускулите, за да може техният тонус да може да задържи съответното телесната композиция така, че да имате нужното количество мускули, а съответно да не губите мазнини, защото когато отслабвате, това е странично от целулита, но вие губите и костна плътност. Така че моля ви малко по-умно ползвайте тези лекарства.